в час и днес ни връща. Ако образ на един човек люби и в спомена учителя прегръща, най-щурият от всички гласове в училището бяхме ние. Улитахме като че сме с криле, дочули само, че звънецът бие. Учителю, дали ме помниш ти? Дали ще ме познаеш в тази роля? Да имаш дълги и щастливи дни. Аз винаги в душата си се моля. Учителю, аз бях нетърпелив да подредя съдбата си по ноти. Понякога безстрог, но справедлив, такъв какъвто е живота. На всичко не успях, но на едно целият ми клас научи. Но всички хора направи добро и чудо непременно ще се случи. Учителю, дали ме помниш ти? Дали ще ме познаеш тази роля? Да имаш дълги и щастливи дни. Аз винаги в душата си се моля. Учителю, аз бях нетърпелив да подредя съдбата си по ноти. Понякога безстрог, но справедлив, такъв какъвто е живота. Учителю, дали ме помниш ти?